Здравейте, приятели! В днешното образователно видео ще поговорим за това какво ни е нужно да носим със себе си, когато тръгваме на курс за първи път. Много хора ми писаха за това. И в Q&A видеята, и на лично в страницата, така че нямаше как да не го направя. Сега, за някой може да звучи супер смешно това, но е абсолютно нормално и логично да има такива въпроси, тъй като всеки, който за първи път тръгва на курс, няма представа от какво има най-много нужда. Така че на мен лично ми се струва супер логично да се пита такова нещо. Благодаря ви за въпросите. Преди да започнем само, бъдете сигурни, че сте ударили по един лайк. Абонирайте се, да не изпускате всички образователни видеа. Само да се кача в камиона и ще продължим. Така, приятели, нека започваме. Аз съм си направил един малък списък и много силно се надявам да не съм забравил нещо, но тук са така най-най-най-важните неща. Сигурно ще има странични шумове, обаче съм тук във фирмата и още чакам ремаркето да ми стане готово. Не мога да ми работи двигател и съм отворил прозорците, тъй като тук в момента е над 30 градуса. Адска жега е. Така, започваме сега. На първо място. Навигацията. Правил съм много видеа за Гармина. Няма сега да му правя ревю. И сега знам, че много хора ще кажат, ама то може и без навигация, едно време как е било, едно време си е било за едно време. Така че сега си трябва навигация. Едно време и трафика не е бил толкова, и съвсем различно е било и движение, индустриални зони, и целият този забързан свят, така че навигация си трябва. А тук сега, нали, става, зависи от финансовата възможност на всеки. Не е от най-евтините навигации този Garmin, но нещата, с които си изкарвам хляба, не правя компромис по принцип с тях. Само мога да се забавя малко с покупката, но гледам да е по-така бюджетна навигация. Ако нямате, нали, възможност за такъв професионален Garmin, можете с iGo. Аз също съм бил с iGo. Върши работа, но не разчитайте на него на 100%, че няма да ви забута някъде из забраните и така нататък. Колкото и глупаво да звучи, телефон с роуминг. Със всеки има телефон. Мисля, че вече под дефолт си е роуминга, си го слага оператора, но преди се включваше допълнително. Проверете дали имате роуминг на телефоните си. Както и много важно нещо, някакъв интернет пакет си вземете към плана. Най-малкото, както показах във видеото с планиране на маршрута, най-малкото си погледнете адреса на Google. Затова ви трябва. След това вече ще видите, ще се ушлайфате, както се казва. Има много английски, белгийски, френски, испански такива оператори с ефтини предплатени карти, за да ползвате интернет. Нали, да ви излиза по-ефтино. Но тук говорим сега за първия ви курс и вие не знаете с какво да тръгнете. Задължително интернет.
някакъв малък пакет. Телефоните на посолството. На българските посолства из цяла Европа. Да не дава Господ да се случва, но все пак вие сте сами в друга държава. Пак не дай си Боже да не се случва, но всичко може да стане. Вие трябва да може да разчитате на някой. Затова аз преди си бях, като карах по Европа, си го имах свалено на PDF файл, мисля, че беше, на всички посолства, телефони и адреси. Важно нещо. Карта. Карта, дебитна карта. Никога, приятели, не тръгвайте без пари. Нали, сега тук пак си говорим за възможност, нали, всеки кой каква възможност има, но ако трябва, вземете пари на заем за първия си курс, не тръгвайте без пари. Пак казвам, не се знае, знае ли се какво може да се случи. И мой съвет, така най-горещо ви препоръчвам, повечето пари си ги държите в карта. А пари в кеш много-много не носете. Са някакви там 10, 20, 50 евро за туалетна и за кафе. Да, но не повече. Не носете много пари кеш. Разбиват се кабини, краде се. Не е хубаво. Докато спите, задължително. Портофела. Его, карти, документи. Портофела винаги ми е под възглавницата. Това сега да не си казвам къде ми е, някой да не ми отвори камиона. Шегувам се, разбира се. Някъде на някакво скришно място. Аз винаги ползвам виза. Виза, другите мисля, че бяха Mastercard. Ето я погледна. Аз имаш и Maestro, и Mastercard. Кредитната карта ми е Mastercard. Но мисля, че Mastercard имат и дебитна. Те сигурно и Maestro-то имат. Де, както и да е, аз ползвам виза. И до сега проблем не съм имал никога. Не са ме никога върнали. В смисъл такъв, върви насякъде. Просто най-близката и удобна за вас банка, една виза и си дръжте парите там. Така, видеорегистратор. Не е задължително, но е силно препоръчително. Все пак в чужда държава ние сме никой. Това е ясно на всички. Не дай си Боже нещо, ако стане, примерно е тук в Англия. Сещате се, че англичанина винаги ще се оправи. Докато ние, казвам, нали, примерно Англия, затова видеорегистратора, ето, видеото, какво се е случило. Али, друго е. Много горещо препоръчвам, ето такъв видеорегистратор, не му правя реклама, не ми е платено за това. Nextbase. Има GPS. Това е 412 GW. Този регистратор го ползвам 3 години. И за 3 години не е мръднал. Ама като ви казвам, че не е мръднал, вярвайте ми. Страхотен регистратор. Хубаво качество. Записва GPS-а, записва координати, записва скорост, с която се движите. Не дай си Боже, при инцидент има всичко. Дори показва и къде точно на картата сте. Уникално е. От Веско Николо знам, че в Германия ги има. Не е един от най-ефтините регистратори тук в Англия. Но пък, както казах, качество, цена, нещата, с които си вадиме хляба, трябва да са безотказни. Проверете в България. Зарежда се престойката. Това му и GPS-а тук. Проверете в България там Технополис, ЕМАЦ и там какви още имаше. Дали го има. Nextbase. Пак там този модел е на 3 години. Но не мисля да го сменявам, докато не изгърми тотално. Но сега за сега няма такива признаци. Аз за колата си взех сигурно 4-5 модела след този. И е просто уникален.
Така. Няма смисъл, сега споменавам зарядни, за навигации, за телефони. Трипътник си вземете. Защото ето, аз си зареждам и навигацията, и зарядното с два кабела. Зареждам си и телефона, и това, и Bluetooth-а. Както и екшън камерата. На третото гнездо понякога слагам и регистратора. Сега този Actros тук има отделно таковата. Това, приятели, го купувах от тук от Англия за 10 паунда. Ето го. И то ми е на 3 години. Просто е много, много, много съм доволен. Няма никаква марка, за съжаление, не мога да ви кажа. Но задължително, когато купувате, каквото и да си купувате за камиона, приятели, гледайте да е на 24 волта. Ето го. Ще фокусираш ли, бе? 12-24 волта. По-хубаво е да включвате, нали, камионите по принцип имат 12 волта, но по-хубаво е да включвате 24 на 12, отколкото да си вземете някакво зарядно за 12 волта и го включите на 24. И оставате беззарядно. Просто всичко, което си купувате, гледайте да е за 24 волта. Ето го и зарядното. То също е на 3 години. Много вече се е изтрило. Нищо не се вижда каква марка е. Но и то е, работи безотказно. Някъде около 12 паунда беше в Англия. С 3 USB-та е. Като две са на 2,4 и едно е на 5, такова спа на 5, на 1 ампер. Също на 24 волта, два кабела, както казах, едното е USB-C, другото е micro USB. Гледайте да не си купувайте от ония бокуци по 2 лева, по 1 ампер, че най-много да останете без телефон. Нещо е такова. Там 12 паунда примерно, колко са към 25 лева. Предполагам, че в България за 20 лева, 30, дайте повече, по-хубаво 30 лева, отколкото 3. Но да знаете, че имате хубаво зарядно. Така, тук да ги оправям, че са тия глупости. Така. Волтметър. Аз, за съжаление, забравих го. В колата си го държа. Но когато карах вътрешно, задължително волтметър, който е също на 24, нали? От 24 нагоре ви трябва. Тъй като камиона, докато работи, дига до 27-8. Защо ви трябва този волтметър? Слагате го в запалката и виждате колко волта имат акумулаторите. Значи, ако ползвате лаптоп, тук съм го записал между другото, лаптоп, ако ползвате за филми, музики и така нататък, и по-нататък има разни флашки такива за интернет, ви трябва инвертор. Задължително инвертора, гледайте да ви е на 24, пак задължително. Първо, защото е по-здрав, по-икономичен от към ток и всичко му е по. И гледайте да е някакви повече ватове. Не купувайте такива малки, защото не вършат работа. Ако ползвате лаптоп с инвертор, този волтметър ще ви е необходим. Аз обаче съм готов. Ей, само да тръгна, приятели, и ще продължа видеото. Трябваше 4 часа да съм готов. Сега е без 20 и ме викат. Само да довърша за волтметъра. Когато ползвате инвертора, гълта много ток, и да не усъмнете някоя сутрин, особено зимата, с изгаснала печка и измръзнали от студ и някой да ви даде ток, и става... Затова волтметъра, проверявате си на колко волта е, обикновено падна ли до към 23,
22,8 вече му е границата, но до към 23 волта пали камиона, няма проблем. Не го изпускайте под 23 волта. Затова този волтметър ви трябва. Са по-новите камиони имат на таблото, мога да проверя колко волта има, но ако карате някакъв по-стар камион, задължително си вземете такъв волтметър, ако ползвате, нали, лаптоп, разбира се. Така, само да закача ремаркето, приятели, и ще довършиме. Няма много, кой знае колко, така че само секунда. Готови сме, приятели, само да се измъкна от тук. И ще продължиме. Сега ще затворя и прозорците, да не шуми толкова. Трябва да се пуска климатика, защото е 118 градуса. Бяхме стигнали до волтметъра. Казахме за него. Само аз си взема списъка. Така, пропуснах да кажа едно от най-важните неща, т.е. едно от към... Едно от най-важните неща, валидни документи. Колкото и тъпо да звучи, нали, всеки ще си каже, всеки нормален човек ще си вземе документите, много ясно. Но зависи много от това колко време ще карат. След 1 км завийте надясно, след това да влезете в кръга. Дали ще са, ако примерно отидете до Гърция или до Румъния за 2 дни, няма проблем. Ама ако отидете да карате вътрешно в Европа и стоите 3 месеца и дигиталната карта ви свършва след месец, сами се сещате, че не е особено приятно. Затова преди да тръгнете, проверете си кога ви изтичат документи. Дигитали, книжки, лични карти, професионална компетентност и така нататък. Добре, че не е тясно. Да видите, тая фирма къде е запутана. В жилищен квартал. А тия поне можеха си затворят огледалата, къде се наспира. Като го отнеса с ремаркето, другия път ще го затваря. Както и да е, отплесвам се. Само да видя къде съм стигнал. Едно от също така от важните неща е лекарства. Направете си една малка мини аптечка, за ако зависи, нали, ако някой има нужда от така жизнена нужда от лекарства, глупаво е да го споменавам. Естествено, че ще си ги вземе. Но такива обезболяващи, разни аулини, нимезили, парацетамоли, е такива неща, да, задължително трябва да имате. То не че по Европа не се продават,
но поне като за първи курс си ги вземете от България. А също така препоръчвам и някакви капки за очи да си вземете. Консултирайте се с някой очен. Съвсем такива безобидни капки за очи, просто да, когато карате и ако карате през нощта, очите ви се изморяват много и някакви капки е такива, както казах, безобидни, просто за успокоение. Че са важни, а повярвайте ми, с това нощно каране се развалят. Няма смисъл сега споменавам туалетни принадлежности. Аз си носа един нисисер, когато карам вътрешно, де. Един нисисер, четки пасти, самобръсначки, гелове за пръснене, сапуни, шампуани, такива работи. Това е ясно, това е нормално. Следващото, да, и не на последно място. Това може да ви прозвучи глупаво и смешно, но никак не е маловажно. Повече гащи и чорапи. Или там слипове, боксерки, да знам, някой може и прашки да носи. Шегувам се, разбира се. Не се шегувам за гащите. Много е важно, защото докато обиколите, докато разберете къде има бани, перални и така нататък, има едни обществени перални, има ги и по индустриалните зони, на някои бензиностанции съм ги срещал, на много места има перални, но не си мислете, че отивайки в Европа навсякъде има и нали, това не, няма да ви е проблем. Не е проблем е. Докато, поне докато ги научите, това със сигурност няма да стане от първия курс, така че повече гащички, за да може, няма смисъл, излишно е да казвам колко е важна хигиената, приятели, хигиена, а когато няма къде да си сперете, можете сами да си представите, ако нямате достатъчно бельо, нали, какво се случва, едни гащи, ако се носат една седмица. Затова, колкото и смешно да звучи за някой, за мене не е задължително. Там колко време ще карате, всеки ден се сменява това нещо. И като се къпете и дори да нямате възможност да се изкъпете, пак като си намерите перална, събирайте там в един плик и перете после. Никак не е маловажно, както го казах. Така. Споменах за хигиената, че е най-важна. Да, много зависи. Първия ви курс как ще е, смисъл, дали ще тръгвате на двойка, дали ще тръгнете от България с камиона и ще се приберете в България, дали много фирми правят така, камионите не ги прибират, тръгва една кола от България с обикновено ги комбинират 3-4 шофьори и камионите ги взимате някъде. Много зависи, нали? Аз препоръчвам първия ви курс за тези, които нямат опит, задължително да ви е с някой по-стар колега и неговия камион предполагам ще е оборудван, но ако по една или друга причина, нека предположим, че вие тръгвате сега и тръгвате от България. Или смисъл и да не от България, откъдето и да е, но вие имате възможност да си вземете повече багаж, тогава си вземете газов котлон, тенджерка, тиганче, посуда, вилици, лъжици, няма смисъл тези неща ги споменавам. Но ако имате възможност, сега не знам, нали, всеки кой колко го мързи да готви, кой какъв кулинар е, но повярвайте ми, че с тази професия ще станете и готвачи. И
винаги, мой съвет е, ама винаги, когато имате възможност, хапвайте нещо течно. Ако имате възможност да си я сготвите някаква супичка, манджичка, че с тия сухи храни е супер вредно. Нашата професия е много обездвижена, няма движение, седат тия сухлежи, не е изобщо добре. Затова при първа възможност някъде супичка, нещо течно. И от тази гледна точка, нали, имате ли възможност, газово котлонче, някаква малка тенджерка, тиганче и така нататък, да не се повтарям. След това задължително си вземете светлоотразителна жилетка и такива, ние викаме АДР-ки, АДР-обувки, такива с железно бомбе отпред, железно с метал отпред на пръстите. Защото много фирми, без да имате жилетка и такива обувки, няма да ви пуснат да товарите. Тоест няма да ви допуснат до фирмата. А сега някак си няма да е сериозно, няма да е коректно, ако се обадите на шефа и му кажете: абе, няма да го взема този товар, защото нямам жилетка. Нали, не искат да ме натоварат. И човека да губи пари, няма да е много коректно. Така че светлоотразителна жилетка и обувки задължително. Така. Тук сега пак малко може да прозвучи смешно, но вземете си задължително към тоалетните принадлежности, там нещата за баня, освен кърпи, хавли, халати и така нататък, разбира се, си вземете и джапанки. Сега всеки ще каже: абе, ти почна пълни простоти да блещиш. Повярвайте ми, приятели, че не съм не един случай. Съм виждал хора в обществени бани да влизат боси. Това лично за мен е толкова гнусно, толкова нехигиенично, толкова гадно, че просто ми се повръща само като си помисля. По обществените бани задължително, с големи букви, подчертавам го два пъти и слагам 18 удивителни отзад. Влизайте с джапанки. Пак казвам, виждал съм го с очите си, за това го казвам. По обществени бани, обществени тоалетни, просто внимавайте. Така, нещо друго да не съм, да не пропусна. Така, за лекарствата казах. И общо взето това е, приятели. За съжаление тръгнах и нямаше как да ви покажа другите неща, с които разполагам аз. Но извинявам се, напинах малко вода, че направо. Какво виждам в момента? Тук е нещо, което ми е пред очите. Говорил съм в предишни видеа, още началото на вируса, тези дезинфектанти за ръцете. Една малка тубичка, 50 мл, няма да ви натежи. И тогава казах, че не беше нужно да идва вируса, че да се сетим да си миеме ръцете. Тоест не да се сетим, а много хора да се сетат тогава. Аз откакто съм шофьор, или не само, откакто се познавам, ползвам такъв дезинфектант за ръце. Нямам ли възможност, нямам ли течаща вода до мен и сапун, задължително дезинфектант. Всяко качване в камиона, дезинфектант. Не страдам от някаква такава болест,
Не знам как се казваше такава тази болест. Пишете в коментарите, ако знаете. Тези хора, които страдат от някакви супермани за чистота. Не страдам от такова нещо. Да, обичам да ми е чисто. Камиона винаги ми е чист. Сега тук сменявайки камионите всеки ден. Задължително, показвал съм го в други видеа. Най-малкото е една мокра кърпа. На волана, на дръжките, на копчетата, на ръчната, на нещата, които се докосвам постоянно до тях. Най-малкото е една мокра кърпа. Да не говорим вече за дезинфектант, пръскам тук от както е това, целият камион. Човек не е нужно да страда от такава болест, че да има малко от малко чувство за, как да кажа, за самосъхранение дори. То това си е една хигиена. Аз не мога да си представя да карам и около мене да е някаква кочина и да си дигам краката с обувките на таблото, или виждал съм колеги дори, които слягат на леглото с обувките. Това е... Така че, нали, най-общо казано, хигиена. Вземете си всичко необходимо за вашата лична хигиена. Както казваше един бивш работодател, беше го казал това на брат ми, на един тираджия га, така да не ме цензурират, задните части трябва винаги да са чисти на един шофьор. И е много правилна тази приказка. Са няма да ви изнасям лекции по хигиена, но това са така най-основните неща, които всеки един човек трябва да носи със себе си, тръгвайки на първия си курс. И вече, както казах, на втория, на третия курс всеки ще си направи сметка, ще си прецени какво му трябва, какво друго да си вземе следващия път, какво не му трябва, какво си е взел в повече и така общо взето. Ако си тръгвате от България с камиона, задължително, нали, карате само един камион и само вие си го карате. Споменах и в видеото, което направих за помпането на гумите. Оборудвайте се с маркуч за гуми, ключ, крик. Не тръгвайте без такива неща. Важни са. Кружки, автотел, изолирбан, бушончета. Такива неща. Трябва да бъде оборудван един камион с тях, но пишете долу в коментарите, може да направя друг път такова видео с какво трябва да е оборудван един камион. Сега нека това да бъде с какво трябва да бъдете оборудвани вие. Камиона вече ще направим друг епизод. Това е общо взето, приятели. Тук сега виждам в списъка. Написал съм си даже и усмивка съм му сложил. Ако си имате талисманчета, тук вече, нали, съвсем в кръга на шегата, макар че аз лично си ги носа с мене, не се шегувам с това, имам си, много съжалявам, че не мога да ви ги покажа. Тук са с мен, са в раницата сами, но няма как да ги покажа сега на камерата, тъй като съм я залепил на стъклото. Имам си една иконка, купена от Рилския манастир. И я купувах преди да стана шофьор. И от тогава тази иконка е винаги с мен. Тоест, винаги когато карам камион. Другото, което е, имам една плетена подкова от връзки за кубинки. Всички, които са ходили в казармата,
трябва да знаят за какво говоря. Не може да не са плели, и аз съм плел. Но тази подкова брат ми я подари нека ме поправи ако бъркам, 2001-та, мисля, че беше. От 2001 година, той като беше в казармата, ми беше изплел една такава подкова от връзки. До тогава тя винаги е с мен. И вече, нали, това е, как да кажа, ако си имате такива талисманчета и сте суеверни или те да знам, вярвате, че по някакъв начин не да ви пазят, ами че трябва да бъдат с вас, не ги забравяйте. Както казах, аз когато карам камиона, те винаги са с мен. И общо взето това е. Надявам се да не съм изпуснал важни неща. Ако някой колега се сети за нещо, може да пише в коментарите и да добави нещо. Четете и коментарите. Не знам дали видяхте на моста горе децата, все още ни поздравяват. Ключови работници. Това е, приятели. Пишете долу в коментарите, давайте идеи за видеа. Благодаря за многото коментари на тази тема, да направя видео на тази тема. Просто каквото се сетите, каквото ви е любопитно или пък интересно или важно да го научите, пишете в коментарите и ще правя видеа. Поръчка, както се казва. Ако ви е харесало видеото, знаете, ударете по един палец, абонирайте се, палец нагоре, разбира се, не? Абонирайте се, да не изпускате образователните видеа. Много силно се надявам, че успявам да ви помагам. Споделяйте видеята в социалните мрежи с приятели, да могат повече хора да се възползват от тях. И това е, смело напред. Чао, приятели, до следващия път.